И здравейте в ден втори на това предизвикателство. Ден втори, втори навик. Какъв е втория навик? Да ставаме рано и да се разтягаме след като станем минимум 5-10 минутки. Тук съм го забързал клипчето, понеже това е около 5-6 минутки разтягане. Сега трябва да се получи около една. И да. След това следва закуската, която се изядава в едно кисело мляко, 120 грама банан и 30 грама протеин от 100% Whey Protein Gold Standard, който е закупен от Jim Beam. След това, преди да идем на фитнес, хапваме 3 свински кюфтенца, 120 грама салат домати и половин франзела. Тук вече сме готови да тръгваме на фитнес. Взимаме си и протеина, обаче този път съм забравил да снимам от фитнеса, понеже имаше много хора, не исках да притеснявам никой. Затова този път няма кадри от фитнеса. И ето така приключва втория ден от нашото предизвикателство. 30 дни, 30 полезни навика. Сега отивам да си лягам и утре следва ден трети.